избереш. Масакото аз ще избера. То. Поставя с това копче, бе. Масакрото! Честит празник на всички! Добре, бе, кой не е дал реди, бе? Какво става? Да, бе, за 100 бита шамар, не. Не. Тя служава. Боли. Така. Хоу. Започваме. Мале, то... С кометата. Леле, защо съм толкова назад? Така, то аз пак съм наотпред. Мале, ние сме 15 000 човека. 5 или 4 мили е състезанието, не помня. 23 човека сме, брат. точно. 23, what? Сега ще става... Просто не ми си мисли какво ще става. Не бе! Бе, спрете се бе, хора бе! Сега ако си измъкна тази бъркотия, добре, за сега горе-долу. Ако някой не ме беше блъснал... Ей, как се преобърна, бе, точно тук, бе? Разкарайте се, бе! Те там се бавите, бе! Не ме бутай! Аз ти казвам, ще почна да си снимам сам нещата. Добре, аз съм в тунела. Ти на каква позиция си? На 9-та, бях на 2-та! Той аз бях на първа, да, ама. Какво ме засичаш, бе? Айде, що много знаеш да ме буташ. Опа, аз съм вече на 3-та позиция. Не може да не ме пусне, бе! Охо, тук хванах дрифта. И тук са сложили преграда. Добре, аз направих някаква преднина. Защо се ударих тук и аз не знам просто. Мале, те са много напреднали, бе. И няма кой да ги блъска, но аз... Ти на кое място си? Тесто съм за сам. Не те чу, защото нещо прекъсна. Тесто! Пак не се чу, но карай. Глухар. Не, бе, то скайпа прекъсва, не знаеш, че тъпия скайп има проблеми. Добре, дали от тук трябваше да се мине? Все тая. Айде, бе, те няма ли да се сбутат нещо там? То по принцип горе-долу и 3-та позиция е добра, защото сме 23 човека. Но искам да съм или втори, или първи. Брат, съжалявам, ама нямаш откъде да мина. Айде бе. Натиснал съм копчето долу, то колата едва ми се качва този малък. Аз давам газ на макса, ама не стават нещата. Опа, аз настигнах втория. Той какво направил, не знам. Сега ако мога да го задмина, най-добре. Аз пак ударих монстъра без да искам. Го блъска монстър, че сори, мой френд. О, как за малко ще се завъртя, човек. По-скоро се преобърна. Просто монстър е прокълнат да го Добре, това блъска. закъсване, ако можеше да го няма, ще да бъде прекрасно. Опа, ама те и ме настигат. Трябва да си дам малко зор. По-скоро колата да си даде зор, аз колкото мога давам газ.
Айде, той ми отмъсти. Мале, аз тук, за да знаеш какво правя, направо лошо ми става, обаче ме настигнаха, което е много лошо. Сега от трета може да застана и назад някъде. Да му се не види. Добре, той какво направи? Удари ли се? Сигурно се ударил. Знам, няма ли нещо лоурайд, че Тук има обратни завои, които ще ме забавят доста. Лошото, че сега карам на срещното и... Браво! Пич, браво! какво да те правя? Не те видях. Ти ли беше това, бе? И да! Оф, да ти фака ми шофирането на теб. Ама не те видях! То аз във всеки се ударам, във всеки! Аз стига, бе! Какво става, бе? На четвърта съм вече. Те 100 човека, ако може да му ударят най-добре. Точно пред финиша, аз стига, бе. През цялото време на трета и сега на четвърта. Шанс.